Има места, които трябва да видите поне веднъж в живота си, за да повярвате, че съществуват. Метеора е точно такова място, с манастири, буквално кацнали в небето. Подарете си една по-различна баба Марта. На 27 февруари с Джипи Travel потегляме към Гърция, за да видим осмото чудо на света – скалния комплекс Метеора. Приключението ни започва от Солун. Ще се разходим по крайбрежната алея до Бялата кула. Ще посетим църквата Свети Димитър и ще усетим пулса на този вечен град, преди да се настаним в района на Паралия Катерини. Вторият ден е посветен на магията. Ще изкачим стъпалата до големия метеор, където византийското изкуство среща небето. Гледките, които се разкриват оттам, спират дъха и остават в сърцето завинаги. На връщане ще ви заведем в Едеса, градът на водите. Представете си огромни водопади насред града и китни малки улички, идеални за последно гръцко кафе и снимки за спомен. Цената за това 3-дневно преживяване е 175 евро и включва всичко важно – транспорт, 2 нощувки с закуски и вечери в хотел 3 звезди, гранични магистрални такси, застраховка, екскурзоводско обслужване и пълна туристическа програма. Започнете пролета с вдъхновение. Резервирайте сега на gptravel.bg или ни изпратете съобщение.